Защото в София няма хипи. Сега сме на двоетажния автобус X43, който иде само уикендите. Минаваме покрай красивата част на София. Колко е високо. Тук сме в центъра на Банкия. За първи път слизам тук. Ето е Цветка. Сега отиваме към Хепи. Хора, ето Хепито. Сред природата. Друго си е. Яш бе. Това са картофки с трюфел и пармезан и чесново хлебче. Чакаме си храната. Хора, вижте, сега се разхождаме. Вижте колко е хубаво времето. То валеше преди малко. Ама сега грее слънце. Централен парк Банкия. Тук имаме тази красива сграда. Изоставена. Е, там е Хепито. Сега ще се разходим малко към центъра. Ако Цветка иска сладолет, може да ядем и сладолет. Храната Цветки. Хора, нямаше суши. Ме питаме сервитьора, имате ли суши меню и те. Нашия обед няма. Приключенстваме. Ето е детската площадка. Ние сме туристи. Това е много готино, хора. И това тук също. Цветка каза, че Банкия е като събирателен център на България, защото има части, които наподобяват София, Пловдив, тук ето тези хотели там, вика, че на Пампорово. Да, или Банско. Седим тук и го гледаме това от 5 минути, просто защото се опитвам да не си топна краката вътре в момента. Да, на всяка улица има някакви фонтани, за да покажат всъщност символа на Банкия. Водата. Да. Обичаме Банкия, обичаме водата Банкия, ама нищо съм Девин. Вижте как грее слънцето. Аз съм Бачкова гора. Ужас! Ужас! Искате ли сладолет? С водичка вътре. Не мога да повярвам. В София сме. Чао, хора, беше много приятно. Бай-бай!